Здравейте хора! Добре дошли в едно поредно видео. Да, казвам поредно, но миналото видео беше преди 2 или 3 седмици. Но сета малко силни. Между другото хора, забрах да ви кажа, че ботовете са вече направени много по-силни, отколкото преди. Мисля, сега са много по-силни. Така че да не се чудите, ако губите от ботове. Наша вкара. Между другото, мисля, че с този Масиекс играх миналата игра. Туш. Нани тръгва по крилото. На фланга подава и Масиекс вкарва. Какъв пас от страна на Нани. В скоби ViperBX. В скоби BG Games. В скоби всичко. Сигурно се питате какво е спаднал от този Legendary Star Drop и от Star Drop за 20 000 купи. За 20 000 купи ми се падна хиперчарджа на Пърл, а в паса ми се падна Колет. И след това отключих и нейния скин. И ако се питате защо първо не отключих скина, за да ми даде героя, не вече не дава героите както преди. Затова не съм се взел първо скина, за да ми даде героя. Ако беше така, щях да съжалявам. И току-що ни вкараха Голясо. Някакво направя. Ако бях хотел с трите ми шота, между другото, в коментарите напишете в кой град сте, защото в Пловдив сме електронно. И много се радвам, че сме електронно. Защото ще имам повече време да записвам видеа и няма да оставате без видеа 2 седмици. Може би, още на следващия ден ще кача друго видео. Не, със сигурност, може би не на следващия ден. Но ще се постарая поне тази седмица да има още едно видео. Зависи кога това видео дойде до вас, защото в момента е неделя, записвам го в неделя и ще го обработя и ще го кача съответно. И ако мога, утре или други ден ще кача another видео. А сега се средочим в играта, защото направо ни разпердашват. Моя стои на едно място и ни вкараха гол. И сега трябва да връщаме копи. Добре, да играем нещо по-интересно. Аз тук съм на Insane 8. Не питайте. Няма да играем с Нани. Смених си решението. Ще играем с... Къде ми е Шелка? Ето е Шелка. Хора! Значи вижте сега. Имам 905 кредита за Леон. Което означава, че мога да си отключа, когато уния двамата братя излезнат, ще мога да се ги купя с джемчета. И да, не си рискувайте джемчетата като мене. То не, че вече има за какво да ги ползвате. Но само не правете огромните грешки като мене да си купувате нива на паса. Защото тая грешка направих и в момента може да си взема един скин на Dynamite, който много харесвам. И така. И все пак тя джемчета мога да ги вложа в апгрейдване на акаунта, а не в някакви стар дропове, които
Можете ли да се досетите какви бяха всичките стари дробове, които купих с джемчетата? Познахте! Реари! И може би един супер реар. О! Само някой да ми дойде, ще го изджаскам. Шели в храста. С ут. Значи това е най-кошмарното. Шели в храста. С ут. Бегам. Бегам. Умрях. Плюс колко купи? Моля се поне плюс една. 4 купи. Супер, върнах си купите. Така. Хора, сега искам в това видео да направим един тест. Този тест ще го направим в хака на Brawl Stars. Така че мятам се там и ще се видим. Бум! Ето ни в хакнатата Brawl Stars. Сега искам да ви покажа само едно нещо. Момент. Гледайте. Кит 35 ранг и Едгър 35 ранг. Това са ми първите 35 рангове. Ever. Дори в хакнатата едва ги постигнах. Добре. Сега. Теста е Power Level. Да видим Колет с Hypercharge. Колко бързо ще убие робота? Не, че ще засичам, де. Но ще тестваме. Сега. Ей, имам Hypercharge. Бързо, газ! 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 Уихи! Юху! Япи! Итапупи! Чамбумби! Така. Това как става, бе? Бро, вие знаете ли как да убият всичките роботи? Защото без да се респаунват наново, аз не мисля, че е възможно. Поне аз не мога да го направя. Туту, туш, паш. Давай. Газ. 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 Не може, бе, хора. Аз ли не знам как става той? То ли не става вече? Не знам. Добре. Изиграваме една игра с Едгър. Да ви покажа за какво става на въпрос от моите така много добри умения. И може би ще приключим с днешния клип. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, лайк, сабскрайб, камбанки. Между другото, мисля, че това е един от така нелогичните ми клипове. Толкова малко логика. Да играя Brawl Stars. И после да играя хакнатата Brawl Stars. С герой на 35 ранг. Това може би беше грешка. О, кутийка. Между другото, ако ме питате защо съм с този гаджет. Защото по друг начин, поне за мен, по друг начин аз не мога просто, посмъртно не мога да направя това. Или нали да умра. Умирам. О, батко! Ох, умрях.
Еми, това е. Четвърто място. Плюс 5 купи. Добре. Надявам се, клипът да ви е харесал. Лайк, сабскрайб, камбанки, коментари и много такива дропове. Чао!